Увеличение на тока и парното от днес. Това са новините на 1 юли. Здравейте! Протест под прозорците на държавния регулатор, докато решава за цените на тока и парното. С колко ще нараснат сметките ни? Сблъсък на Тракия затвори пътя към морето за часове. Четирима загинаха, сред тях и малко дете. След бурите и пороите, прогнозата за юли. Ще става ли летният месец за море? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Скок на парно, топла вода и ток от днес. Комисията за енергийно и водно регулиране обяви с колко нарастват сметките от юли. Регулаторът взе решението си, докато под прозорците му течеше протест срещу увеличението. Деница Суруджийска с точните цифри сега. Добър вечер, Дени. Добър вечер. Общественият доставчик Булгаргаз поиска увеличение на цената на природния газ с над 18%. В същото време Комисията за енергийно и водно регулиране разреши 10%, на малко над 10%. Това означава, че от днес цената на топлинната енергия за потребителите скача с 7,33%, а на тока с 2%. Цената на природния газ за битови потребители ще бъде с 6,5% повече. Цялата тази информация дойде на фона на граждански протест тук пред сградата на комисията. Още за това в репортажа, който подготвихме с Василена Гръбчева. За да плати сметките си за ток и вода, Гуна от благоевградското село Логодаш често се лишава от друго. Господи Боже, пенсията ми е 220 и нещо е. Как да ми стига? Гуна винаги купува от обезценения хляб, за да има за нея и животните. Повишението на цената на електроенергията с 2% е по-малко, отколкото е средното повишение на работната заплата. Увеличението дори на пенсиите, което е 3,8%. След като се дигне горивото и тока, то се увеличава всичко. 4% не увеличават пенсиите и като ги вземат и за газ и за ток, то фактически пак няма нищо. От днес абонатите на ЧЕС ще плащат с 1,75% повече за ток. При EVN скокът е с 1,8%, а за Енергопро с 2,8%. Цената на топлото в София се увеличава с близо 7,5%. В Пловдив поскъпването е с по-малко от процент, а в Бургас с над 17%. Промени, които бяха посрещнати с протест пред КЕВР, подкрепен от БСП. Не може в рамките на една година и водата, и тока да поскъпнат с 24% и да не се възмущаваме. Ти имаш една притча за жабата и котлона, и тенджерата. Бавно и полека ни сваряват. Комисията за енергийно и водно регулиране не може да определи цената на един енергоносител, в случая природен газ, който е внос на енергийна суровина за страната. Протестиращите поискаха да се срещнат с членовете на комисията. Легитимна среща, те ни отказват. Какво трябва да направим като реакция, кажете вие. А след като така и не бяха допуснати в сградата, протестиращите блокираха за кратко уличното движение. Протестиращите се заканват, че акциите им на недоволство ще продължат. В същото време лидерът на БСП Корнелия Нинова излезе с остри критики към шефа на КЕВР Иван Иванов и отново настоя парламентът да гласува оставката му през следващата седмица. Информация на Деница Суруджийска. Благодарим. Увеличение и на пенсиите от днес. Всички, освен отпуснатите през тази година, се повишават с 3,8%. Така средната пенсия ще достигне около 360 лева, а повишението ѝ е с 14 лева. Минималната пенсия ще нарасне на над 207 лева. 125 лева и 58 стотинки става размерът на социалната пенсия. Промяната ще доведе до увеличаване на другите плащания. Това за пенсиите за военна и гражданска инвалидност, социалната пенсия, за инвалидност и персонална пенсия. Четирима загинали, сред които и дете при катастрофа на автомагистрала Тракия.
Инцидентът е станал рано тази сутрин, като в района на 107 км в посока Бургас са се сблъскали товарен бус и миниван. Бусът е с българска регистрация, а ванът с германска. В него са пътували 7 души. На място вследствие на удара са загинали 3 жени и дете на 2 години. Останалите трима, като сред тях има и дете на 7 години, са откарани в болница. Състоянието им е стабилно, прегледане са и са освободени. Магистралата в посока Бургас остана затворена за часове. Жертвите, които са, както казах, детенци на 2 години и 3 жени на 29, на 24 и на 50 години. Предполагам, пътува от Германия за Република Турция. Тестване за алкохол, пробата е отрицателна. Тестване за алкохол и българския водач, включително и за наркотици. Пробите са отрицателни. Без успех продължава издирването на водолаза, който изчезна в река Искър край Мездра. 38-годишният мъж е част от екипа на столичен клуб за екстремни спортове, който трябвало да осигури атракция за празник в града. Инцидентът се е случил при проби в последния ден от подготовката. Четирима се пуснали с сал, който обаче се е преобърнал. Изплували трима. Четвъртият попаднал в бързото течение на реката и изчезнал от погледите на всички. След отводняването в град Роман, в къщите започва да се покачва подпочвената вода. Борбата с стихията продължава трети ден. Очаква се днес да завършат огледите на двете общински комисии, а в понеделник на място да отидат и експерти. Тяхната задача е да преценят дали пострадалите домакинства отговарят на условията за еднократна помощ от 375 лева. Все още е в сила бедственото положение в три села в самия град Роман също. В най-пострадалия Карашки квартал има непрекъснато полицейско присъствие, което да предпази къщите от хората от набези. Слънце, но и още дъжд и прогнозата за първата седмица от юли. Никол Станкулова ще ни разкаже да стягаме ли багажа за морето. Добър вечер, Никол. Добър вечер. И през новата седмица ще има валежи, но нищо общо с тези от предишните дни. Те ще са кратки, следобедни и то главно в планините, така че може спокойно да стягате банските и джапанките. По морето ще е слънчево и все по-топло и приятно. Към средата на седмицата температурите ще се повишат и средните дневни в страната ще са от 27 до 32 градуса. Приятни летни стойности. Така че можем спокойно да кажем, че лятото се завръща. А в по-дългосрочен план, какво време ни очаква? До края на месец юли, чуйте сега. Ще си починем от тези валежи. Не, че няма да има валежи през следващите дни, но нищо подобно с това, което ни се случи. Екстремните температури в нашата страна са между 40 и 44 градуса. Тази година, през юли, няма да имаме такива температури, поне за сега. Почти категорично може да се каже това, въпреки че в края на юли ще имаме температури, които ще надхвърлят 35. Най-високите температури очакваме да достигнат до 39 градуса. Масови протести в Съединените щати. Десетки хиляди излязоха по улиците недоволни от твърдата политика на Доналд Тръмп срещу имигрантите. Основният повод за протестите е разделянето на децата от родителите им при арест за нелегално преминаване на границата. Въпреки че президентът Тръмп разпореди практиката да бъде спряна, все още повече от 2000 деца, отнети от родителите им, не са с семействата си. Митинги имаше в много градове, като в Нью-Йорк и Вашингтон бяха някои от най-големите. На места се стигна до сблъсъци, след като крайно десни организации направиха контрапротести. За да покаже, че няма да отстъпи, Тръмп изпрати отворено писмо до службата по имиграционно и митническо наблюдение, в което им каза, че вършат отлична работа и иска от тях да продължат в същия дух. Не мога да позная страната след това, което се случи. Надявам се властта да се върне у хората. Нека гласовете ни се чуват всеки ден и нека се борим за свободата на всяко човешко същество. Семействата трябва да останат заедно. Не искаме да ги виждаме арестувани или в затвора. Не е справедливо. Сега най-важно е да обединим всички за тази кауза. Да съберем децата, които бяха отнети с техните семейства. Зрелищно бягство от затвор във Франция. Известен гангстер се качил на хеликоптер, който кацнал в двора на изправителното заведение край Париж, докато въоръжени мъже ангажирали вниманието на охраната пред портите. Избягалият Реодан Фаид излежавал 25-годишна присъда за въоръжен обир, при който бил убит полицай.
Това е второто бягство на гангстера. През 2013-та се измъкнал само няколко часа след като пристигнал в затвора, като взел 4 охранители за заложници. Провежда се полицейска акция за задържането му. С провал завърши опитът да бъде изстреляна в космоса първата японска ракета, направена от частна компания. Лежащата 1 тон машина падна на земята и се взриви само няколко секунди след излитането. Това е вторият вариант на ракетата, която се разработва от малка стартъп компания. Първата беше кръстена Момо-1 и трябваше да лети на 100 км височина. Това така и не стана. Опитите Момо-2 да бъде изведена в космоса завършиха по начин, по който виждате. Дванадесетчасовите дежурства на медиците увеличават риска от лекарски грешки, констатираха британски учени. В същото време Световната здравна организация препоръчва да се ограничи нощния труд заради трайните увреждания, които нанася. Репортаж на Марина Малашева. Хирургът доктор Веселин Маринов не брои часовете, прекарани в болницата. Дългите работни дни е приел като неделима част от професията. В случаи, в които се налага да оставам до късно през нощта, може би до другия ден и през по-голямата част от това време да съм в операционната. Приятел, окръжна болница, имате свободна неврология. За доктор Румен Гоцев е ясно едно. Кога започва смяната му, но не и кога приключва. Имало е случай да продължава и по 14, и по 15 часа. Моите дежурства винаги са разпределени така, че и тук, и в ИСУЛ, между едното и другото трябва да има поне 12 часа почивка. По закон работният ден на медиците не може да превишава 12 часа. Учени от университета в Солсбъри обаче установяват, че дори тази продължителност на дежурството увеличава риска от лекарски грешки с близо 30%. Обществена тайна е, че повечето хора, които работят в здравеопазването, лекари, сестри, след като приключат нощните смени, отиват да си доработят през деня, за да могат да достигнат едно достойно възнаграждение. Затова и синдикатите настояват у нас за нощния труд да се плаща повече. Сегашният размер на нощния труд, който се заплаща, а той е по часов, практически е обидно нисък. Изключително натоварващ труд, изключително уморяващ труд и води до множество здравословни проблеми. Британците констатират още, че рискът от лекарски грешки с фатален край е най-голям при хирурзите. Според проучването им, ако доктор Маринов е на работа повече от 12 часа, ще е толкова концентриран, колкото пиян шофьор зад вулана. Никога не съм се качвал пиян на колата, за да мога да направя сравнение между двете. Естествено, преумората на работното място, особено в нашата професия, до някъде може да носи с себе си някакви рискове от лекарска грешка или от недоглеждане, от пропускане на някой детайл. За щастие не се е случвало до момента. Надявам се и за бъдеще да не се случи. А рецептата за концентрация включва не само кафе. Адреналина и волята са тези, с които издържаме. За новините на Нова, Марина Малашева. Повече от 206 000 деца на възраст между 5 и 18 години са отпаднали от образователната ни система или никога не са били част от нея. Това показват обобщените данни на Министерството на образованието. През миналата учебна година в страната ни са работили 1134 екипа с мисия да върнат учениците обратно в клас. Те са посетили 189 000 деца. Успех са постигнали при близо 22 000 от тях. Някои обаче са се върнали в училище само временно, защото 1221 деца са отпаднали от образователната система повторно. В това училище учат 120 деца. Повече от 15 от тях през изминалата учебна година са се отказали от образованието. Сред тях и Леонардо. Той е на 15 години от Плевен. Родителите на Леонардо се развеждат, а той се превръща в жертва на техните спорове. Баща му остава да живее в Плевен, а майка му се мести и го взима със себе си. Живях там 3-4 месеца там при тях. Майката не го записа в училище. Децата отпадат по различни причини, но една от основните причини това е миграцията на родителите. Директорът на училището сформира екип и заедно тръгват от къща на къща, за да разговарят с родителите и да върнат децата в клас. Дойдоха, говориха с нашите и се пребрах и си приложих патока. Най-често децата отпадат от образователната система в 1, 5, 6 и 7 клас. Другата основна причина, освен миграцията, е бедност.
идат с много въшки, имаме. Тук ги къпиме, тук ги обработваме косата. Сериозно ли ги къпете? Да, говорим за главата, не тялото. Има деца, които нямат бани. На учениците тук, независимо кой клас са, им се дават безплатни учебници, транспорт и често награди за поощрение. За тях едно и такива лакомства, за да е много нещо, защото имах деца, които като дойдоха в училище, те не знаеха как да ядат. Те са свикнали само хлеб и салам. Колко точно деца са отпаднали от системата през последната учебна година, все още не е ясно. Намаляват отпадналите деца, но за съжаление не толкова драстично, колкото на нас не се иска. След като веднъж е бил извън системата, Леонардо е категоричен, че не би я напуснал отново. Няма дори извинение отсъствие. Леонардо вече има мечта. Иска след като завърши да стане строител, като баща си, който е разрешил синът му отново да се върне в клас. За новините на Нова, Владислава Тричкова. Десетки мотористи подкрепиха протеста на майките на деца с увреждания в Хасково. Ви сърце за вашата подкрепа, която изразявате дни с вашето присъствие. Мощните машини са от няколко града в Южна България, а мотористите обявиха, че са солидарни с исканията на майките. Протестът на родителите на деца с увреждания в Хасково продължава вече седмица. Започна и подписка, в която до сега са се включили повече от 500 души. Те настояват внесения вече в парламента закон за личната помощ да бъде разгледан в рамките на следващите 5 дни. От един малък град в Европа тръгна един от най-големите скандали в автомобилната индустрия. Аферата е известна като Дизелгейт, нанесе щети за милиарди, а крупни шефове на индустрията се разделиха с постовете си и дори влязоха зад решетките. Причината в специална лаборатория в Испра, Италия, учени установиха, че дизеловите коли замърсяват повече от заявеното. Мия Димитрова и Андрей Стоилов бяха там. 60 км северо-западно от Милано. В град Испра се намира един от научно-изследователските центрове за наука на Европейската комисия. Всеки ден тук 1500 научни работници работят, за да направят живота ни по-лесен и по-безопасен. Тя се казва Чарлина Вичева и от 2 години е заместник генерален директор на съвместния изследователски център на Еврокомисията. Въпросът е защо ни е необходим нов такъв институт в рамките на комисията, защото е нужна обективност на знанието, без каквото и да е влияние от интереси на страни членки или частни интереси. Обективни и безпогрешни, такива се оказват техните изследвания и по отношение на един от големите скандали през последните години в Европа. През 2015 година беше разкрито, че един от големите немски производители на автомобили е манипулирал данните за обработени газове чрез специален софтуер. Така наречения Дизелгейт, се оказа, че ние сме дали верните цифри. Въз основа на това, което сме предоставили, ще има специален механизъм за контрол на пазара на автомобили, където тестовете за емисии ще бъдат много по-обективни. Тестовете за вредни емисии не спират. Така изглежда един автомобил, който съвсем скоро ще тръгне по пътищата на Италия. Той обаче има специално оборудване. Това, което искаме да разберем, какви са емисиите на автомобила в реални условия, докато се движи по улиците. И така свързваме цялата система на колата с тестовата система. Още преди Дизелгейт, тук в Испра започва да следят замърсяванията от автомобилите. През 2004 година първо проверяват камионите и автобусите по напълно нов метод. По-късно, през 2007 година, същия метод прилагат и за леките автомобили. В нашите тестове не открихме разлика в резултатите спрямо производителя. Всички дизелови автомобили произвеждат повече вредни емисии на пътя, отколкото в лаборатория. И така стигаме до улица България. Тук откриваме лабораторията за електромобили. Тук учените в тази лаборатория, например, тестват различните показатели на електромобилите, като този, който виждате зад мен. Резултатите са доста интересни. Наблюдаваме, че всъщност електромобилите наистина произвеждат някакви емисии, което естествено е неизбежно. И това, което ние правим тук, е да се уверим, че автомобилите, зарядните и батериите за електроавтомобили са достатъчно добре измислени, за да могат да влязат в масово производство. За новините, Мия Димитрова. След края на председателството, концерт на открито музиката на Западните Балкани. Събитието започна преди минути в парка зад Националния дворец на културата. Сред изпълнителите са Теодосий Спасов и неговата формация Western Balkans Band BG. Да чуем.
На 1 юли по традиция хиляди българи посрещат първите лъчи на слънцето на открито. С много рок и емблематичната песен на Юрая Хип «July Morning». Така беше и в Тутракан, където наживо пя вокалът на Юрая Хип Джон Волтън. Мартин Георгиев разказва. Часове преди да посрещнат първото юлско утро, стотици хора от страната и чужбина се събраха на брега на река Дунав край Тутракан, за да изпратят последната юнска вечер. Именно тази дата и място Тодор от Силистра избра, за да предложи брак на половинката си нетрадиционно с рев на мотори. Аз съм в шок. Романтично ли беше това? Да, много. И се започна с рок-маратона до сутринта. Минути преди посочения час за изгрев. На сцената излезе вокала на Юрая Хип Джон Лолтън, за да изпее емблематичната песен «July Morning». Слънцето обаче не успя да изгрее тази година. Този факт не помрачи настроението и на музиканти, и на публика. Харесва ми тук. Различно е, когато идвам тук, разбира се, но е July Morning. Това е все пак река Дунав. Страхотно. Ние се забавляваме на сцената, надявам се да ни личи. В крайна сметка ние сме много повече от музиканти, съмузиканти. Ние сме и приятели. July Morning в Тутракан се отбелязва вече трета година и се славеше като контра-джулай на този в Каменбряг. Няма контра-джулай, няма навсякъде. Езеро, язовир, река, море. Празнува се и всеки, който където му харесва, там се го празнува. Разследване на ново разкрива злоупотреба с пари за образование. След като ви показахме злоупотреби с обществени поръчки в Техническия университет във Варна, сега към друг вид събиране на средства чрез храната за студенти. Да видим.